Здравейте от мен, Деси Тонева. Намираме се в столичният клуб Лакованита, където тази вечер ще бъдат връщани годишните медийни награди, VIP Media Awards, годишни награди за журналистика. Има една много специална изненада тази вечер. Един много специален за наш човек ще вземе награда. Гледайте да видите кой е. Време е церемонията за петите годишни награди за медии да започне сега. Голямата награда тази вечер е отредена за едно от най-популярните предавания в български ефир. Господари, най-пира ще получи... Аплодисменти! На кой микрофон е по-удобно? Добър вечер, Лакованита, добър вечер на всички. От името на продуцента на Господари на ефира Джудита Оберджан, който нямаше как да присъства тук тази вечер. Още от името на целия екип на шоуто, благодарим на организаторите, че оценявате нашия труд през тези 12 години. Едно нещо със сигурност разбрахме и това е, че чрез нашите репортажи успяваме да променим много неща в нашата иначе толкова проблемна държава. И обещаваме да продължаваме в същия дух и славаме печат обещаваме. Да видим дали ще е изпълнено. Благодаря ви. Марио Трифонов and wife. Бих искал да благодаря за тази награда и ще си позволя да цитирам една моя любима колежка, която преди малко каза, че зад всяка успяла жена стои по един мъж. Аз пък бих казал, че зад всеки успял сайт стои по един собственик. В случая тази награда и за госпожа Брабукова и най-вече за идеята на InLife да популяризира манастирът в Земен и всички останали манастири в България, които са нашето културно наследство. Ето защо смятам, че тази награда е напълно заслужена за нас. Благодаря ви. Приятели, нямаше как да не вземам микрофона от Деси Цонева и първа да поздравя Марио с наградата, която току-що получи. Защото го считам за свой ментор, за свой учител и поздравления, Марио, от мен. Благодаря ти, Пепи, и ти благодаря и за милите думи, наистина. Така те възприемам, определено. Как ти възприемаш обаче наградата като... награда за професионализма твоята работа и обективността, с която работиш и се придържаш се към истината винаги и журналистическата етика. Така ли възприемаш тази награда? Не само така. Разбира се, основната цел на тази награда е всъщност сайта ни да бъде отличен за това, че ние държим на популяризирането на културното наследство за България и онези, които са добре запознати с нашия сайт. Знаят публикациите, които ние правим винаги във връзка с културното наследство на България, с българските манастири, българските творци, нашата култура и се радвам, че наистина ние имаме възможността да правим това, защото, нека си го кажем обективно, има много сайтове, които някак си не се фокусират върху
това, което представлява България като култура, търсят жълтото, търсят ежедневното, търсят дребното. Неща, които може би наистина се харесват, но явно все пак онези, които, както в този случай, са призвани да оценят журналистическите търсения на един екип, ги оценяват. Наистина аз смятам, че тази награда не е само лично моя. Тя е награда за целия ни екип, защото в крайна сметка ние правим всички това заедно. И според мен оценката е за всички нас. И аз така я възприемам, но все пак ти си главен редактор на InLife и поздравления от InLife за теб. Благодаря ти.